Какво става YouTube? Днешното видео ще тренирам сам и ще ви покажа как протича една моя тренировка. Също така ще се опитам да ви запозная малко по-близко с кросфита и начинът ми на трениране. Първата и основна част всяка една от тренировките е загрявката и сега ще започнем с нея. Първо започвам с 30 секунди скачане на въже. Идеята на това е просто да раздвижим тялото и малко да дигнем телесната температура. Сега второто движение, което ще направим, се нарича скорпиони, което ще отключим таза. Изпълнява се по следния начин. Слагаме тялото на земята, рамената плътно в земята и усукваме таза без да вдигаме рамената от земята. По 5 пъти на страна. Идеята на това да не се отлепят рамената, целият стреч да падне върху задната част и таза. И сега отново скоро се навърши 30 секунди. Ама като правиш движение може да клякаш. Много хубаво. Добре. Не да клякаш. Сега последното движение е тяга с празен лост. Отново акцента пада на задната част на тялото. Задните бедра и кръста. Правим 10 повторения. Това беше първият сет от загрявката, сега минаваме към втория, който пак е с скоци на въже. Правим скоци на въже, защото имаме комплекс, в който ще наблегнем на двойните скоци и обръщането в клек, но за тях малко по-късно. Сега отново 30 секунди скоци на въже. Следващото движение се нарича Spider-Man Stretch. Представяме на лице опора, изнасяме крака на трите страни и правим лице опора. По 5 пъти на крак. И отново скоци на въже. 10 предни клика. Просто, както казах, движенията ни помагат за основната част. Именно предни клики. Едната част от обръщането в възложка или предния клик. И сега правим 10 предни клика. Минаваме към последната част на загрявката. Повечето хора пропускат тези части, защото са малко досадни и дълги. Но в кросфита всички хора, които практикуват кросфит, са научени да загряват. Това е едно от първите неща, които тренировките ще ви научат. Да не пропускате загрявка. И да се научите да загрявате правилно. Движение се нарича Good Morning. Как? Good Morning. Акцент е на задното бедро, задни части и кръст. Гърдите са изпъчени. Задника тръгва назад и натискате с гърба. Отново 10 повторения. Последни скоци въже и завършваме с 5 обръщане от вис или стоиш, всеки го казва различно, 5 обръщане от вис в клик.
След като направим загрявката, минаваме към основната част, която се състои от 12 минути. Имаме 12 минути на мрак. Това ще речи, че имаме 12 минути, в които трябва да направим максимално най-много кръгове от следните две движения. 36 двойни скока. За тези от вас, които не могат да правят двойни скоци, могат да пробват с единични. Ако не могат единични, могат да направят и джъмпинг джаксове. Второто движение – щангистко обръщане в клик. Доста трудно движение, не всеки може да го прави, особено начинаещи, ако не могат. Алтернативно движение с дъмбели да се прави. Идеята тук е да направя поне 8 кръга за 12 минути. Минимум е 6 кръга, максимум е 8-10. Сега ще направя някакво загряващи повторения с тежест. Слагам 60 кг и започвам. С основната тежест правя няколко повторения, да загрея хубаво, да загрея тялото и да усетя движението. И след това минавам директно към основната тежест. Никога не минавайте директно към тежестта, с която ще правите. Постепенно стигнете до нея, така тялото ще е доста добре загрято и готово за работа. Сега почваме с основната част вече. 12 минути амрап, както казах, 36 скока на лъже, 6 обръщания в клик на 60 кг. Моят съвет за всички упражненията да се правят unbroken или наведнъж скоците на лъже. Обръщането в клик е едно по едно, но максимално бързи, или ако се чувствате свежи, уверени в себе си, и правите на един път тъчен гол, докосваме земята и обръщаме без да пускаме лоста. Лично аз предпочитам бързи единици, чувствам се по-добре така и съм доста по-бърз. Много е важно при обръщането в клик, когато тръгвате, да не тръгвате за задни към горе, хубаво с краката, хубав натиск от краката, изтегляни високо от рамените и бързо влизане по щангата. Ако случайно някой тръгва с задни към горе, щангата обвисва, трудно може да приберем до тялото, следователно може да изпълним движението правилно. От краката преса тегнете нагоре. Стегна крак долу. Това беше първата част. 12 минути. Успях да направя 7 кръга. Определено съм най-добрата с форма. Ама 7 кръга не е зле. Сега минаваме към втора част. МОМ. Имаме отново обръщане в клик. Този път тежко. 85-90% някъде единици. МОМ ще речи, за тези, които не знаят, every minute on the minute, или всяка минута за минута. Имаме да изпълним даденото упражнение, даденият брой повторения в една минута. Остатък от нея е почивка. Колко по-голям остатък, толкова по-голяма е нашата почивка. В моят случай 85-90% се правят между 110-120 кг. Втората част работихме за издържливост. Там работим на около 50% от нашите възможности. Когато работим на по-нисък процент от максималната тежест, която сме дигали, работим за издържливост. Сега, когато имаме голям процент на всяко движение, работим в нашата сила и издържливост. Имаме една минута, в която трябва да направим повторението и да починем. Отново отваряме долната част на тялото. Доста млечна киселина съм събира. От скоците на движи обръщането в клик преди малко, което направихме. Сега вземам кратка пауза. Правим кратка пауза 2 минути и продължаваме към втората част. Сега минаваме към последна трета част. През паузата, която имахме, не съм се почувал. Минавах през тежестта, докато стигнем до основната тежест, която ще работим. В момента първите повторения ще бъдат на 100 кг, 110 и след това, ако се чувствам окей, ще направя на 120. Започваме на всяка минута
по едно построение, обръщане в клипа. Почваме да стегнат гръб. Така не губите време с това да подредате щангата. Сега ще ми трябва малко помощ от приятел. Музика, тъй като тренирам сам и ми трябва малко повече стимул. Музиката е моят стимул. Хубаво е винаги имате тренировъчен партньор, но за съжаление тук това липсва. Малко са тренировъчните партньори, които могат така да я импонират. Ако някой от вас има желание, добре е дошъл. С най-голямо удоволствие бих се напълнил с някой за една готина хубава тренировка. А през това време може да се абонирате за канала, да ударите по един палец и да споделите с приятели, защото, пак повтарям, доста голяма част от вас гледат видеята, а не се абонират. Правим последни тренировките на 120. Това бяха 10-те повторения. Последните бяха доста тежки вече. Млечната киселина доста съм брал в краката и щангата става доста тежка. И тези от 45 до 50 секунди за почивка ми дойдоха малко-малки, но все пак направихме и третия повторение на 120. Сега правим кратка пауза и минаваме към трета последна част, която е най-тега лично за мен. Там има повече аеробика. Този тип тренировки определено не са окей за напълно начинаещи. Това не значи, че не трябва да се опитате. Има много различни тренировки, които да бъдат напълно адаптирани към вашите нужди, вашето натоварване. Този тип тренировка е за хора като мен, които тренират от доста време и които са отдали на това, което правят. Сега правя кратка пауза, подготвям нещата за трета част и започваме. Сега подготвяме се за трета част. Тя се състои от 5 неприятни кръга лично за мен. 200 метра гребане имаме, 60 метра пясъчна топка на 40 кг и 15 бърпета над кутия. В моят случай на 60 см височина. Целта е да бъда максимално бърз. Се постарая да влезна по 20 минути. Предполагам, че няма да е проблем. Тук имаме 5 кръга. Не трябва да се фърляте на първия кръг, да видите всичко от себе, защото след вас има още 4 кръга. Първият кръг е опознавателен, да се намерите своят ритъм на работа, да усетите всяко едно от движенията. Втория кръг леко да забързате и да натиснете последните 3 кръга. Винаги почваме от бавно, от умерено бавно към по-бързо и по-бързо и по-бързо, а не стремглаво, рязко, бързо нагоре и да паднем на втория, третия кръг. За тези от вас, които нямат топка или нямат ровър, могат да правят 200 метра бягане, могат да правят фермерска разходка. Не е точно същото натоварване, но е доста близко до това. Лично за мен това е доста по-неприятно. Бърпето е над кутия, може да бъде и над кутия. Над кутия ще рече, че просто правим бърпи и се качваме на кутията, така ще кажа. Това се нарича бърпи над кутия. Сега ще кажа бърпи над кутията. Това е правим от едния край, скачваме кутията и следваме на другия край. За тези от вас, които нямат кутия, може да правите просто бърпи на земята с отскок и така да бъде една алтернативна част на изпълнение на този комплекс.
Сега почваме 7, 5 кръга, 200 метра греване, 60 метра топка, разходка с нея и 15 пътника над кутина. Почваме. Направих и третата част, успях да завърша 5 кръга. Не направих най-доброто време за себе си, но все пак успях да ги завърша. Това беше всичко от мен, това беше тренировката, която направих днес. Това е начинът, по който тренирам. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте на видеото, поделете го с приятели, така помагате за моето развитие в YouTube, за което съм благодарен. Също така спортувайте, спорт е здраве, дали е кросфит, фитнес, борба, какъвто е спорт, спортувайте, не пропускайте тренировки, бъдете се отдадени, бъдете постоянни и резултатите ще дойдат.